чува, аз съм взел с БГ. И днес ще играем Minecraft PlayStation Edition. Ще създадем един World. World. Това World ще се казва не Fuck you. Така, мод survival easy, текче пък не наслагам, черти само видим. Настройки да сложа си да ще бъде, ще се казва Fuck you. Ще се казва Това ще бъде всичко и правим един Creating World. Силно се надявам да ме чувате, тъй като във всичките ми клипове стават телове. Добре, не знам защо не зарежда World-а. Май нещо се прецака. Добре, прецака се World-а, бъгна се всичко. Ще връщам се след малко с нов World. Така, върнах се отново, приятели. И ще създадем още един World, който ще се казва Fuck you or you. Така, пускам си бонус честа. Така. Пиша си да ще бъде Freedom. Creating World. Така, ако пак се бъгне World-а... не се бъгва този път. Спална арена. Добре, пуснаме някъде в намайка си газа. И трябва сега да си търся бонус честа, който е явно в намайка си газа. Много ми е стръмно. Къде ли е бонус честа ми? Така мен ме спълня тук някъде, значи трябва да е тук някъде. Но близко. Умирам си да разбера къде ми е спълнало това бонус честа. Добре, тъй като гледаме. Значи бонус честа няма си го намерим. Голям прас, няма нищо. Не е нищо станало. Нищо не е станало толкова, по-точно исках да кажа. Така вече виждаме много хубаво и приятно нещо. За убийство. Най-бързия и лесен начин да убиеш да се самоубиеш, да влезеш ето там в една дупка. Дупката на века. Говори се, според легендата, че всеки човек, който влезе от там, fuck you, както аз умирал. И затова тук намерих. Какво намерих? Без газа си намерих, нищо не съм намерил. Как може да говориш, Денис, такива глупости?
на хората, че си намерил нещо без да го намериш и да си приписваш тяхното намиране на себе си, ти трябва да се засрамиш. Млади господинчо. Да, така е, но той беше глупак. Той започна първи. Има ли значение кой започна първи? Важното е, че ние се опитваме да ви научим да направите точно така, дори независимо кой го е започнал. Ще платите вие щетите. Всъщност аз за какво говорих? Абе, както и да аз ти си говоря на гъза си. Така изминахме 5 минути вече и нищо не правим, само скачаме по дърветата. Така, и се чудиме как да се качим на някой. Ето на това дърво си избрах аз. Без да ни убие нещо, да ни стрелне или нещо подобно. Явно това не може да стане. Чай да взема малко кокобин. Кокобина може ли да се яде между другото, бе? Fuck you! Чакайте аз между другото да си изкарам картата. Fuck you! Значи трябва да върна нататък, бе. Fuck! Много мразя така като става. Ето, копчетата ми не работят, педерастските майка. Така, не смятам да бъде дълъг клипът, тъй като копчетата ми не работят. Ще отида да разгледаме тук какво има на това хълмче. Явно ще ме дебне тук някой крипър, който не знам, ще иска да ме убие. Добре, така. Както и да е, хората. Това мисля да е за клипа. Съжалявам, че трябваше да бъде толкова кратък, но просто гледате, копчетата ми не работят. В каква бедност сме. Ако искате да правя повече такива клипове, дайте ми пари да си купа ново PSP. Базикам себе, ще въря, ще го дам на ремонт. Или той е под гаранция. Ако искахте да продължавам да качвам такива клипове, абонирайте се за мене. Ако ви харесва това, което съм направил, дайте палец нагоре. Палец нагоре. Абонирайте се за мене. Дайте положителен урок за клипа или словата. Както се казва там. И до скоро. На какъв се правиш, бе? Скоро. Чао. Ще си ударя един шамар вече. Трябва да престана да се лигава. Пак. Заболяма. И чао.